Филипов. Подаване към Даниел Младенов. Шанс за Даниел Младенов. Наказателното поле е центриране. Това е 4 на 2. Георги Пашов се разписа. Попадение за Георги Пашов. Петър изглежда ще спечели този двубой. Асистенция на Тукупа. Тук боксира на пътя на Скерлев. Ще дойде топката. Той отклонява за Георги Сърмов, който е връща в наказателното поле към Пашов. Пашов няма засада. Георги Пашов! 2 на 0 за Етър. Етър донася втори удар. Георги Пашов с попадението. 75-та минута на матча. Изключителна радост за Георги Пашов. Втори гол в началото на сезона за десния бек на Етър. Там обаче успяха да се справят дунавци. Благодарение на добрите изяви на Мартин Ковачев. Много стабилен днес централния бранител. Все пак Пашов с поредно центриране. Бадара! И след това Велко Батович не успя да... Срещата и разбира се, ще имаме възможността да чуем негово мнение. Георги Пашов. Смени посоката. С него подаване за Лионе Бадара. Скоро сенегалица атакува топката в движение. Георги Пашов. Кари преследван от Мартин Минчев. Георги Пашов свърши отлична работа, успя да потърси. Изпитват сериозни трудности в последните минути футболистите на Етър при изнасянето на топката. На два пъти се губиха в невралгична зона. Сега е фаулиран. Георги Пашов пробва да центрира през Преслав Петров. Беше затворен добре. Връща назад сега Пашов към... Отстраняване на Благоев Грачани. Преди ответния побой. И за това Етър търси трети гол. Но попади един изстрел на Даниел Младенов в претенции за игра с ръка на бранител на Дунав. Пашов, атаката на Етър продължава. Центриране на Георги Пашов разминава се Велко Батович с топката. Димо Атанасов. Така изглеждаше, поне че има достатъчно време за Етър. Сега времето е на привършване. Тошев. Добре. С тяло изтласка Мартин Тошев и Иван Скерлев. Това свърши работа тук. Добре, Пашов намери Никола Колев. Смени посоката Никола Колев. Георги Пашов. Шанс сега за Етър. Лионе Бадара остана под топката в мет. Зловеща и непрогледна мъгла тогава. И бе първа победа на Малин Урачев. Начало на Дунав. Пашов сега с центрирането. Антонов лови. Това на Бранимир Костадинов, който е контузен и няма да може да вземе участие и да помогне на своя отбор в този матч. Сметка спечели с 4 на 2. Третото попадение бе дело именно на Ерик Почански. То след чудесен индивидуален рейд. Георги Пашов този. Този път от дясно опитва състава на Етър. Иван Пет. Георги Пашов. Кари преследван от Мартин Минчев. Георги Пашов свърши отлична работа. Трябва да се отбележи, че след този гол на Ласана Мане, Етър прекрати една негативна серия. Що се касае до гостуванията. Но за нея след малко Пашов. Подаване на Пашов към Почански. Пашов. Възможност за Етър. Да е. Загуби. Пашов. Към Руменов. В първите три позиции. Но пък трябва да се отбележи, че и срещу Левски Етър показва добър футбол. Осмо участие за Веселин Марчев от началото на сезона за Локомотив Пловдив в общо 29 мача, ако броим и днешния. Ма не получи от Колев, сега Гълъбов. Пашов. Щоноцът тренира на Георги Пашов. Много активен е той. Успя да намери... Атакува обаче. Тази постройка се променя и става 4-3-3. Защото Паулини участва да задържи малко по-дълго топката.
Мане към Георги Пашов. Той се дълго подаване за... Заплеца обронцов, але та пилка заграна през Азиза могла би бить лепша и втори певне Дарко зналазби се в незвой ситуации. Да, мисля, че вънбелите, но така не са бяха да изведат човек в позиция за удар. Всичко това след грешката на Марселино, че се по... Давски съвсем младо момче, роден през 2000-та година. Ще тренира с първи отбор на веронци. Не успяват обаче да се възползват от това. Горетите няма да извадят топката, въпреки че Юлиненов е на земята и стрел. Този Дунав Рус е бе замесен в борбата за евроквота, докато сега е замесен в борбата за оцеляване. Сериозните проблеми, които тормозеше септември през есенния полусезон, сега е на лице и през пролетния шанс за Етер, трети гол. И отново Боджач прати топката в краката на Хендерсън. От тези една-две ситуации вече става ясно. Фигередо. Паулиньо. Защо Паулиньо бе остава непокрит? Може би това е заучено положение, центриране на писката града. Там. ЦСКА ще трябва да увеличи оборотите, ако иска да печели тази среща. Няма да стане явно по лесния начин. Терена с тях, пред тях. И Кирил Десподов, Рафаел Енрике и Фернандо Каранга. Налага, продължавам да твърдя, че много работа чака Илиан Илиев, но пък мисля си, че Тетин той е този, който може да е свърши. Радослав Маевски. Това не бъде ми при Левер, тълко Пьотрек Томашик. Пьотрек Томашик, да. Владислав Кирилов след грешка на Асен Георгиев има възможност да напредне. Много добра намеса. Да нанесе този удар хубаво ле, мощно и над вратата. Славев. Добре, беше спрян той. 149-я матч. По този начин той спреварва Георги Андонов, който има 62 гола. Двубоят все още е жив, все още пири. Може да намери пътя към завръщване, защото гостува на Берло. Отхлъзна се Недялков и това слага Кирович. Има две седмици на гърба, Десполов. Любова изява в дефензивен план и пак Десполов пусна си топката, разчита на своята бързина. Бележи. Тя го също се оказа класно попълнение. На българския футбол тогава той се разписа срещу Берое. Повече от 20 минути трябва да играят с човек по-малко черно-белите, ако това статукво по някакъв начин не се наруши. Пашов първи ми. Манол Чапов ще заиграе като 10 защитник от тук до края на матча. Авантаж на Кабаков. Прекрасна преценка върху развитието на играта. На място беше изпреварен. Пирин обаче отнема. И сега Боджач очаква центриране. Радослав Кирилов, дали ще се измъкне? Спряне. На Христо Лемперов към Юлиан Ненов. Задържа Юлиан Ненов. И загуби срещу Георги Пашов. Няма нарушение срещу Диво. Карагерен. Играе срещу Георги Пашов и губи. Дие. Добре. Доста прибрани. Слежат и бат. Кирилов срещу Пашов. Справи се Георги Пашов.